Здравейте, приятели! Правя това видео, за да ви покажа как да сглобите няколко модула от колекцията Монастрел. Поставяме основата върху повърхността, върху пода. Тя има тези 6 опори, които са като регулируеми крачета и трябва да се уверите, че всички докосват пода и са нивелирани. Към основата е включен и един 6-стенен ключ, който той ще ви помогне да регулирате крачетата, така че да докосват напълно пода и основата да бъде напълно нивелирана. Също така ще поставите тези малки метални цилиндърчета, които са тук и ще бъдат в една торбичка. Поставяте ги в отворите, които вече са направени в дървото. Тук дървото има тези вдлъбнатини, за да могат модулите да се напаснат отгоре върху него. Да вземем един модул. Имаме още един. Ето го. Сега това, което ще направим, е да вземем тази част, която е свързваща дъска и ще ги свърже долния шкаф, долния модул с горния модул. Както виждате тук на шкафа, също трябва да поставите тези метални цилиндърчета, за да може тази част, която поставяме отгоре, също да се напасне. Важно е да я поставите на нивото на задната част. Добре, мисля, че това е всичко. Перфектно. Сега това, което правим, е да вземем още една, за да я поставим върху другата форма. И го поставяме там, така че да е на едно ниво с задната част. Перфектно. Сега ще вземем още една единица. И щяхме да го поставим отгоре. Добре, това е перфектно. И още един, който бихме поставили тук. За нас се получи добре. Сега това, което ще направим, е да го съберем, така че всичко да е обединено. Кал, в който също е включен в комплекта. Този капак също има същите слотове за поставяне на модулите в него. Тук ще го обърнем, защото това ще бъде обърнато надолу. И щяхме да го сложим отгоре. Също така се стараем да го поставим в една линия с задната част. И вече го поставихме. Както виждате, пасва идеално, не мърда, не пада. Ами, шега беше. Да, остава стабилно. И 4 модула са напълно свързани. Тъй като това винаги ще бъде до стена, ако сметнете за необходимо, можете да го прикрепите и към стената тук горе с някои скоби. Така е по-безопасно е. И всичко, което ни остава е: напълнете го с любимите ни бутилки вино и му се насладете. Чао!